Летеше по земята тиранозавър Рекс. Но един ден се натъкна на хитър и подъл човек. Той подлъга кослокака, махна му игриво с ръка, но сложи примка и примамка и след той го окова. И след той го окова. Динозавъре, слушай моята команда. Динозавъре, право напред. Динозавъре, ах как хитро ми падна днес, ма имам късмет. Разклати своята глава, па му рече, па Иване, какво в небето е това? Та звезда е твърде ярка, идва право към нас. Бегай влево, немам време, глупости да слушам аз. И викна тогас, и викна тогас. Метеорит, ще изчезне моя вид. Метеорит, а май вам лежи при. Изчезне моя вид. Метеорит, а май Иван лежи пребит. Тъй приключва тъс история, динозавърът пленен. Утрепа байва и потъна в дън кратера студен. Тък му байва се научи да язди тирекс и умря. Брях тя гадна, съсипия, тъс нелепа съдба. Тъс нелепа съдба. Метеорит, изчезна тоя ви. Апа Иван лежи припит.